Здравейте, аз съм Екатерина и днес ще ви разказвам история за японската кухня. Разказът ми започва с изразът «Итадай кимас». Той е много популярен и всеки себеуважаващ се аниме фен го знае. Едно от първите неща, които научаваме. Защото се употребява често в аниметата. И това не е чудно, тъй като най-страхотните аниме герои ядат много. Наистина, наистина много. Друго нещо е, че японците още от древността са били наистина големи чревоугодници. Хранили са се с 22 вида животни, 122 извинете, 30 вида мекотели и 6 вида риб. И говорим за праистория, т.е. преди около 12 000 години. Но не можем да говорим за истинска японска кухня преди японеца да се научи да култивира ориз, което е основното и най-важно ядене за Япония. На слайда виждаме как се пише на катакана. Гохан, което на японски означава варено рис. Той е много важен. Ядат го на закуска, обяд, вечеря. И... Абе, толкова е важен, че даже през средновековието се е използвал като парична единица. Тоест, количеството рис, притежавано от един човек, е ставало ясно колко е богат. Да видим какво ядат в Япония за закуска. Доста странно, ядат ориз. Печена риба и традиционната японска супа мисо. Както виждаме, съдържанието на японската закуска не се е променило ни най-малко. Защото това, което похапват героите от Самурай Чамплу, е почти същото като това, което откриваме в съвременни анимета с хайскул насоченост. Да ви разкажа за второто най-важно ястие в японската закуска и в японската кухня като цяло. Това е супата мисо. Може би е дори по-популярна в света извън Япония от ориза, тъй като все пак е някакво по-сложно ястие за приготвяне. На практика се прави от вода. И паста, която също се нарича мисо. Пастата мисо е доста разнородна, как да се изразя. Има адски много видове. Бяло, червено, зелено, с различни видове ферментации. Сварените зърна от соя стоят един ден. После им добавяме сол и закваска, която е пълна с живи микроорганизми. После ги мачкаме да станат хубава каша и после стоят 2 месеца. И това е най-малкият период на ферментация, от който се получава бяла паста мисо. Друго нещо за супата мисо е, че независимо от това колко вида паста има, тя е просто основа. Различните видове супа мисо са пълни с различни други неща, като риба, зеленчуци, соеви кълнове, тофу и с различни според сезоните, например. Супата мисо за пролета има морски таралеж и се прави от бяла паста мисо. Когато я погледнете, изглежда като цвече от черешово дърво. Затова символизира пролета. А супата за есента пък има патладжан, защото това е характерният зеленчук за есента в Япония. Дори в храната си търсят връзка с природата и равновесие, което ми напомня един друг факт за тях. Те уважават всеки живот. Поради това в средновековието въобще не са яли месо. След като са минали прави историята, де. Та не ядат месо, обаче идва 15 век, започват великите географски открития и европейците започват да щъкат по света. Не че преди не са щъкали, де, ама доста повече сега.
корабите им достигат Япония, срещат се по-често с японците, японците виждат повече европейци, европейците виждат повече японци и на японците им светва. Европейците са много по-едри от тях. Как може това да се промени? Ами много просто. Ще подложим японеца на диетата на европейца. Великият чугун издава указ, който задължава всеки средностатистически средновековен японец да си хапва месо. И японеца стиска зъби и послушно си изяжда пържолата. Може ли следваш слайд? Послушно си изяжда пържолата, въпреки че се отвращава от миризмата на свинско, телешко и други животни. Та, мислили си те, че ще станат много едри, но в днешно време виждаме, че европейците, американците, другите нации, народи, все пак са по-едри. И докато сме на тема One Piece, на който явно няма фенове тук, очаквах нещо по-бурно. Онигири. Какво е онигири? Ами, много от вас сигурно си мислят, че е техниката от стила Санторио, измислена от великия Ророну Азоро. И са прави. Но също така са и традиционна японска закуска. Или оризови топки. Толкова са традиционни, че ги има във всяко аниме. И сигурно много от вас са искали някога да си направят онигири и не им се е получило, или им се е получило. И много ги кефи и искат да знаят как се прави. И аз знам, между другото, но няма да ви кажа. Ще ви кажа по-късно, когато говорим за нещо друго, пак от ориз. Но ми става въпрос точно за тази закуска. Това е оризов омлет. Супер популярно японско ястие. Яде се на закуска, обяд, вечеря. Те всичко ядат на закуска, обяд и вечеря. Независимо какво е. Няма никакво разделно хранене, ако си мислите нещо такова. Не. Нищо интересно относно него. Това е ориз с яйца, много вкусен. Понякога му слагат кетчуп, японците обичат кетчуп. Обаче пък го има в много анимета. И между другото, това, което най-често се яде в аниметата за обяд. Бенто. Когато в гимназията едно момиченце е влюбено в някой от нейните съученици, тя често решава да му покаже чувствата си, като му направи обяд. Типична аниме история, макар че в това аниме Торадора да е точно обратното. Макар да не си показват чувства, но момчето прави обяда. И можем да видим какво има в обядите. Както виждате, има основа и странични ястия. И основата е, както винаги, ориз. Или онигири, което също е от ориз. А страничните ястия са много различни. Например, яйчени руца, които изглеждат като омлет, местни топченца, които са малки кофтета, броколи, аспержи, убити в бекон, скариди, убити в бекон, домати, убити в бекон. Японците обичат да убиват неща в бекон, след като явно са се научили да ядат свинско. А това е ястието, което ще ядем за вечеря, след като обядваме. Наба. Много популярно японско ястие. И някой знае ли какво няма в него? Браво! Няма ориз! Той е подходящо за много хора и се готви в специален котлон, в специална тенджера, която седи на масата, на която ядеш. Много яко. Слагаш нещата, които са вътре, ги вариш и после ги ядеш. И какво има в набото? Както разбрахме, няма ориз. Да, няма ориз. Но пък има гъби, тофу, зеленчуци, които са зелен лук. Японците във всичко злагат зелен лук, много им харесва. Месо, риба, патладжан. Добре. Друга интересна история за набето е, че в къщите, когато се готви набе, често има набе разпределител,
който обикновено е бащата. Следващото ястие, което ще ядем отново за вечеря или за всяко друго ядене. Да, това е любимото ястие на Наруто. И сега отиваме на това, което съдържа любимия на Наруто рамен. В рамена има очевидно рамен, който е вид японски спагети. Също може да има водорасли лакаме, които са ядливи водорасли в Япония, но от тях не можете да си направите суши, само рамен. Морски дарове, скариди, рапани, октоподи, морски тралеж, бекон, както казах, много го обичат, пирешко, яйца, яйцата са задължителни и зелен лук, нарязан на ситно, отново е задължителен. Има още характерни неща за рамен. Например, това, че може да се яде топъл и студен, макар че в анимето да го показват да се яде само топъл. Също така има различни сосове за него, които го охлаждат или стоплят. И във всяка провинция в Япония има различен вид. Естествено, японците си мислят, че най-хубавия е в тяхната провинция. И като говорим за тези качества на рамена, ако не ви бях казала, че е рамен, има още една друга японска храна, която отговаря на тях. Такояки, много вкусно нещо. Представляват малки бухтички или топченца от бяло брашно, които са пълни с парченца октопод и зелен лук. Да. Октопод е много вкусен. Японците много го обичат, непрекъснато го ядат и ги разбирам. И луфи също много обичат такояки. Очевидно. Или поне им се наслаждава. Това е характерна японска закуска, така че не е чудно, че в едно от най-известните анимета е намерила мястото си. Макар повечето храни в One Piece да съществуват изключително благодарение на въображението на Енричо Ода Сенсей. И да, стигнахме най-накрая най-известната японска храна в Европа и по целия свят извън Япония. Това е суши. Тук виждаме как членовете на анимето Оран Хайско размятат огромно количество суши от типа нигири суши, което представлява малка хапка ориз, оформена с ръце, върху която е поставена риба, морски дарове, хайбер, мекотели, морски таралеш. Морският таралеш е най-скъпото суши, между другото. И други неща. Тук отново виждаме класическо изображение на суши, на което виждаме нигири суши, което в буквален превод означава оформено с ръце. Маки суши, което са тези малки убити с листа, кори, сушите. И урамаки суши, което е обратното на маки суши. Различни хапки суши от нигири суши, за което ви говорих вече. То, между другото, датира в историята от края на 19 век, когато е било измислено и са се обособили два стила. Едо за Токио, което тогава се е наричало Едо, и Кансай за Осака, която не се е наричала Кансай тогава, пак се е казвала Осака. И накрая, за да свършим, десерта е някак хумово уважаван в японската кухня, защото те не обичат много сладко. Затова аниметата са пълни с европеизирана храна, когато става въпрос за изделия от захар. Например, корабийки, пастички, лимонов пай. Но искам да ви представя най-популярния и ужасно вкусен японски сладкиш. Паста, варена на пара с сладко от червен боб. Това е нещото, което си похапва момиченцето от Spirit Away, на което му забравих името в момента. Да, тъй като си тръгвате, ясно е, това беше края на лекцията, но ако имате въпроси, мога да ви кажа много други неща за японската кухня и даже да ви науча как сготвите. Така че... Да.